аз съм републикански шампион. Значи, Стояне, ако успееш да биш мъжа ми... съм държал медала. От 2005 година до сега няма човек, който да е измъркал повече материал от мен. Въобще, как си вярваш, че можеш да си с жена като мен? Аз това се чудя, наистина. Не искаш да има нищо общо до сега. Чуваш ли купи? Пусни си лайв и се качи. Джоков, каква работа има между нас сега да се бута, като си има жена и това онова? Ебах ти хората. Използвате го моя канал тук като безплатен сводник. Ебах ти хората, разбираш? Да, ето я. Двамата ще вече пускай битката. Да, защо ме дразниш така сега? Обясни ми, човек. Ние с тебе ще ставаме или комбина няма да ставаме? Ние комбина може да станем единствено, ако първо дойдеш да те заблъскам. Не става иначе, разбери. Тогава няма да бъдем приятели. Не може. Първо ще те изчаткам и после ще ми най-добрите авери. Не може ли чаткаш, че те изчаткам на стерео, ма дразниш вече ти казвам, ей. Виж ми приятели имам хубави. И тя ми е приятелка, и тя ми е приятелка. И знаеш колко са разпоред. Чукай си ги тях тогава, Станислав. Ясно, ама и ти мой да дойдеш. Не, ти можеш да имаш всяка, но не и мен, повярвай ми. Тестостерон е на Антат, аз съм на Анавар. Да. Водяваш ма направо, момче. Ще дойдеш, ще купим дрежки, ще поебем, нищо няма. Какви дрежки, бе? Аз дрежките и чантите сама си ги купувам. Аз ако чакам на такива къте. Имам. Прати някой лев на тая тогава до мен да не взима от мен. Ай, прати, покажи си. Добре, ти защо взимаш от нея тогава? Сай, кажи ми, ти що взимаш от нея? Аз не съм взимал нищо от нея. Не, той плаща. Нищо не заплаща. Нали си много оборотен, бе, Стояне? Нали си много да плащат, разбираш? Да, тя тая че много ме водяваш. И тая Ана там, хори вече съм така чула на стори. Така съм Слушай сега, изчакай, питай, аз нощи свърших ли се работа, за код бях поръчан? Ето, ясно, те тебе те поръчва, не ти тях, ти право с толкова лесна територия е достъпна. Вечерата! Стига сте викали, аз ще плащам. Рози, много ма дразни то Стояне. Моята работа е свършена. Вземи една лопата, човек. Стояне, Ждора, аз ще сваля климатиката. Ти гледай мъжът да ти свали твоя климатик, че направо не знам. Ако го има този механик, да не дойде изтряска с някой ключ, с някой крокодил, с някой крик. Не знам, ти за трепани. Направо в Петрохан. Ето, баннаха е тая. Според теб циганка ли е тъй, като гледаш? От циганския андерграунд вижда ли са? Примерно, къде е тръгнала кариерата? Някъде из Столипино. Само да те питаме нещо, чакай. Ти по принцип да не си член на циганския андерграунд? Не съм, ама съм боса на циганския андерграунд. Искаш да кажеш, че Инкет фамилия някъде покрай есента е охранявал, примерно, на времето началото? Нищо няма да говоря аз за Инкет фамилия и ти не да говориш за тях. Най-добре. Що? Защо? Защото те са най-улите. Кой ще стане? Нищо сега, Арин, да отваряш други теми, Стояне. Искаш бив българи срещу цигани, така ли? Не искам българи срещу цигани. Ти голям българин си. Това ли искаш да направиш? Ти знаеш ли дали си чист българин, кажи ми честно? Аз ли бе? Аз съм най-чистия викинг, който си среща. Ти знаеш, че си викинг, бе. Изпратил съм си ДНК-то в Израел, аз съм се изследвал. Аз съм наследник на Спартако. Дай да те пусна с мъжа ми на стерео тогава, той пък е казак. Ай, викай го, дай. Пускам те на стерео, в него ти се Стоян, кой е димака, пускам те на стерео. Ако те приби обаче, какво правим? Ако те приби мъжа? Не вярвам да ти кажа. Как не вярваш, мъжа ми републикански шампион, 3 пъти е печелил състезания във Варна в Старата Загора. По кикбокс. Охо, Бадар Хари от Стара Загора. Давай го да го видим. Аз съм републикански шампион. Значи, Стояне, ако успееш да биш мъжа ми... съм държал медала. От 2005 година до сега няма човек, който да е измъркал повече материал от мен. Какъв материал, бе? Аз ще говоря, че човека е спортист, моите гъни на стерео, бе, брат. Дали, бе? Да. Докарай го да го видим. Искаш ли? Давай го. Правим ли го? Добре, дай му телефона. Той го няма, той на работа, обаче ако те огъни на стерео, какво правим? Говоря ти Дори. Той кикбоксер би е механик, бе. Чакай малко, сега ще покажа, ето, ако не ми вярват. Гледай малко. Ето, грамотата е той е трето място. Това е някакъв плакат на Рамбо първата част. Какъв плакат, бе? Ще се изумява, гледай сега. Димо Иванов. Чай, задръжни му да скриншотнем какво пише, бе. Няма да скриншотвате, бе. Къде ще скриншотвате? Ти снимай още малко, пак ти утре си по групите коня скриншотваш, те ще го разследват кавалите, тук има 5000 разследващи полицаи, утре ще разследват, ще видят. Какво ще го направиш, бе? Стояне, казвам ти, мъжа ми е единственият дет моите огъни на стерео, вярвай ми, брат. Дали е, майка, делта уно поискара катаната, какво ще прави мъжете? Там вече, ти с ръце не може да се биш, бе, катано.
Чакай, той е бил петкратен шампион по кикбокс, сега ще се правя на мъжко коти и ще ходя с голи ръце. Разбрали сега, що не ти скача, бе, какава Аз да не съм Бадар Хариба. Отивам с катана, те ако иска да застане. Значи, казвам ти, не знаеш мъжа ми колко е луд. Просто си имаме доверие, говоря ти в момента реално. 8 години... Ако иска да е луд, разгледаш, като е толкова луд, жена му да не ме настръхва да ми прави свирки. 8 години съм с него, повярвай ми, че свирки не знам, най-много аз можеш ако ти да съм му няма да направиш. оттая да ходя да прекана някой Ами, що си комплексар? Защо те страх да не ти запаля вземат обрата курвите? 300 пъти, ще да изляза от сервиза, направо ще дойдете и притука на лайф, казвам. Стояне, Да. тебе те е страх да не ти вземат курвите и затова те е страх да ги покажеш на Мене бед. ме е страх да не ми вземат курви. Те нямат взимани моите курви. Плюс това Не. курвата най-голямата съм аз. Не, Стояне, страх те да не ти вземат курвите, затова така правиш. Няма как да Това е стане. най-голямата. Има Курвата хубави. съм аз. Виж сега, има по-хубави сводници от тебе и точно са цигани, дет казваш. И повярвай ми, че могат да ти ги вземат. Може и да има, ама не съм толкова генгстър, разбираш ли. Не става така. Те курвите обичат да се чувстват генгстър. Май не ти е Делта, хубаво, няма много твоята може да им женска бъде. версия, като ти говори като тебе, май не ти е Тя е приятно. женската версия. Добре, това сега последната ни игра ли Ти ще гледай да бъде? ни дойде кикбоксера, пенсионирания те уби от локо. Кой? Твой човек, грамотатата. Той няма как да ме би, той ми има доверие, бе, аз за 8 години не съм Имате го предавал. доверие. За 8 години не Че съм знам го кое е било предавал. вашето начало. Вие сте отишли заедно и той ти е казал, дай да отидем да Ма направим ние сме от някой един лист, град, да бе. оправим. Ние сме Ще от един побачкаш, град. Ще такова, ще се оправим, няма проблеми с гума. За пари. И ти си казала, после звъниш, викаш, бе, слушай, бе, много му е голям хуя на този. Ти те ли ще правиш, бе? Ще издържиш. Чакай Мисли малко. за парите. Ти Ще така ли издържиш. правиш? Ти така ли правиш в андерграунда? Я ми кажи сега, чакаш цял ден на розата да ти аз не докара правя пари така. да купиш Те много цигари. искат проститутки да бачкат за мен, но аз им казвам, Делта Уно обича андерграунда. Добре, обичам Стояне, чакай да те питам обичам сега дойде тука. лодката. Маняк, пристигнаха ли нещата в Турция ли са Делта Уно, минахме ли граница? Чакай да те питам сега много е пред твоите добре. хора. Обичам Прима. го, да. Много е приятно. Ако да оставят 2600. твоите момичета, откъде ще имаш пари? Ай, кажи ми, какво ще правиш, ако те оставят? Ако му оставят моите момичета, Да. ма те не са дали една стотинка. Хубаво, че да имаш пари тогава, бе, стоиш цял ден и няма. Къде е пари? Ти просто ли си, че ти обяснявам, че съм мръсен андерграунд? Тя сега не ми говори на мен, просто мроста да не те избомбят към лайф. Обяснявам ти откъде имам пари. Окей. Еми, браво, много си голям. Да не съм спал като тебе, разбираш, и не съм и в сервиза. Ти на колко си години, бе? Ти си 40 годишен, че чака, аз съм на 23, бе. Да, ама андерграунда ми почна от 17. Андерграунд да ти почнал. Я пусни битката, тук да ти покажа какъв Много андерграунд си ти. контакти на това, онова ще отидеш някъде, ще звънаш до Исак. Генгстър? Так. Да. О, Стояне, напрягаш ме и не мога да реша дали ма Ами къпиш като напрягам човек или... там, оправи се. Отидай в сервиза, тогава не си дей занимай с такива като мен. Това е. Да. Наистина ми... Отидай в сервиза и почвай да разгубяваш. Ма не ме размаха тая фалшива шоколадова пура, тук ми се правиш на генгста с нея. Така да е в путка на колумбийка и после и в путката я завивана. Много е хубаво. Кариня. Абе, ти си много гнусен, бе, човек. Въобще как си вярваш, че можеш да си с жена като мен? Аз това се чудя, наистина. Сега не искаш да има нищо общо до сега. Чуваш ли колко? Не, аз се чудя наистина въобще как си Бамби, въобще. много ти е лошо, наистина. Не ти е добре, човек. Рози, ти мълчи, че да не ти стане лошо на тези след малко и Стояни моята спаси. Като заритвам с един чех, Какво ще дърташ, че има наркоманки? Вземи 2 линии са кротничи, тайба. Вземи 2 линии са кротничи. Да запукам на лайф и тебе сега. Не се нервува. Не ме дразнете, бе, човек. Що ме... Харесва ли, бе? Преди малко искаш бизнес, сега вика да бъдеш така като мен. Какъв бизнес, Чакай, бе? Какъв бизнес правиш, че е мой? Събираш отрепките там и им взимаш парите. Мисля, отрепките, всичко е дитешъл премиум, ман. Ти ми гледаш ли навсякъде чувства, мисля, не е спирал киното. Какво се чувства ти, бе? Те ако не са тези двете, ти си мъртъв, бе, брат. 2 евра на ден разход. Кой искаш? Оф. Не знам вече, мисля да играя за последно с тебе, защото ме напрегна днеска. Колко отиде да играеш Уинбет гол на полувреме, че може да вършиш там. Аз не играя казино, аз не съм комарджика. Слагай на Левски за гол на полувремето, гола се пече, казвам ти. Да. Освен лумпинти, ако не запалят стадиона с бомбито и да приключат това, те пак ще ги върнат в акаунта. Какво казва? Сега не Играй те комар, разбрах. какво може да стане работа? Обаче, бивака. Оф, ще ми се моля да дойде при мен. Човека в момента ти гледат муцуната и те разследват тъмното ти минало. Те ма знаят, аз нямам тъмно минало и това е, че няма Имало какво да едно правят време да на ме- изток, разбираш ли, да. Нямало е, Нека се да. напълни твоята Миша турбичка сега. Оф, не мога да Чувствай трябва се, вече, човек. Чай да те изкарам, че вече му забля главата. Не мога да го лапнеш. И било майката.
Бадар Хари от сервиза идва за мен. Хе-хе.